двама пръстонери. Маймуни. Айде де. Чай да призаредим. Аре бе, ако става бе, човек? Ти ще отваря, сме го видяли. Абе, ми, старите ръце, нещо. Ви пак като... Пак като аутисти, не знам какво става, кой къде ходи. А, единия агресивен, другия пасивен, третия го поема. Само да ви напомня, че стрима в Twitch, графика за стримовете е долу в описанието. Почти всеки ден, наживо ви очакват тежки BPL битки. Това ми е новото призвание да цъкам BPL и от други на време малко фейсит на 3KL. Отделно в описанието са и другите линкове за TikTok, където може да научите някой нов смог или да се посмеете с някои неща от стрима. А Instagram е за въпрос, ако искате да ме питате. Чао! Аз няма не съм зачил от 10 месеца. Що? Защото не играе нищо. Моля, няма. Да онга, ма. Дали шорт? Не, нали? Во, лаги, ма един. Во. Тунели. Няма го. Тука съм, бе, малка нинджа. Няма го. Опа, сега мислам. Найс! Найс! Право стоп тук! Браво! Е време да си лягай! Тяго! Много съм далече. Браво. Падай, брат. Добре, това е фаялно. Тарчеше. Двама бе. Под мен е дясно, сайд. Ей. Не би ми те умрял един. Боже, тъй къп мит. Мит е ма. Не, не, аз съм носил. Какво на мите, да знаеш. Мите, мите, че ме, мите ме там. Браво! Good job. Преда. Прямо. Мама. Так, един, двор, двама. Ей, майка ти да еба. Еле, брат, минавай на тайминг. Жо не бомбата от тук? Май, видял съм малко. Взема. Браво, брат. Аз ако стрелна през стената, както този стрел, никой няма да оцелва, брат, никога. Ето вор, гайд. Браво. Сайт. Сайт.
Първно. Има и шорт. Браво, бе, мим. Heavy pilonk. Браво, стой така. Браво, бе. Браво. О, малка трябва да последнем. Да, малката е. Не. Най-бе. Е, топ ми ти он. Няма, бе. И ми ти ма, бе, ти. Охо, много. Бра. Още един. Снимай шорт? Браво. Браво, бе, човек. Направо ги изпука така. Виж какво прави този, бе! Ти сега да гледаш watch shot, бро. From sight. Топ минти ми един, топ минти. Сега? Може би към лунга. Оставам така снайпер. Шорт 1. Не бий го, той ма гледа мене. Мид. То, мид. Бро. Родихме.